Така, започваме видеото от езерото Панчарево. Тук сме вече с уреди за самоснимане. Така, фантастично място. Аз съм си в лодката. Ето. Каяка. Ето сега тук може да видите вече наоколо. Има и птици. И какво ли не. Ето сега вече със стойка по-добре. Не ми мърда стойката. Така може да... Освен ако не падна водата. Разбира се. Сега ще видим. Малко е криво. Сега ще го правим. Ето. Добре. Абсолютно чистота. Езерото е пълно с вода и с птици, които сега след следващия епизод ще ги заснемеме. За сега чао!